Добре дошли на летище Васил Левски, София. Моля, качете автобиографиите си на платформата преди излизане. Жоре! Това работи ли? Георги! И за тебе се отнася. Мила с полета от Амстердам. Вашите са ти направили баници за интервюто. И между другото 15 компании са прочели каченото ти CV. За КТТ от полет 7891 интервюто ти за работа е отложено с половин час. Викнали сме ти такси. Не сме и викнали такси. Ще ти викнем такси. Това ли е Филип? Малко притеснен ми изглежда. Ами не си е качил CV-то. За Филип от Мадрид. Давай, човече. Регистрирай се в новия сайт на България Лонсио, качи биографията си и получавай оферти от топ български работодатели, които търсят точно теб. България Лонсио. Твоето място е тук от 681 насам. С генералната подкрепа на Самотех.